Аз тук бързам, знаеш как карах тук, самаката тук само чака. Сега сигурно боята ми е паднала, сега той сигурно чу какъв този бръмбър, дет ми докара тук, дет му пада боята и аз я взимай. Здравейте, аз съм Иван Тенчев от Astra. В днешното видео ще ви покажа пълното преобразяване на Smart. Ще го полепим в, мисля, че за вас един добре познат хамелеон, защото това сме го правили и преди на същия клиент, може би вие го познавате, небезизвестния Пеши Гоши, така че вижте трансформацията. Всъщност ти не знаеш защо те извиках? Не. Ама колата ти е готова. Аз се обадих, че има проблем с нея, нали така? Да. Ще натиснеш и този бутон, само че трябва да включа машината и да си видиш колата е готова. Очакваш ли го или не? Не. Това копче трябва да. Давай. Тук черно си го оставил. Да. Ти твой смарт ли? Не. Ламбо смарта, сдигаш ще врати. Ай, черния лип. Мале, трябва да се оправя липа. Грузи колата сега като леко чукнато долу. Ти не. Чай да видя отдалеч. О, майко. Двуцветна като маратонките ти. Да. Чай, има ли? Малкият Авентадор. Малко буквално. О, майко мило. Чай, мат. Майко мило. Аз въобще не очаквам. Слушай, сега жената да няма притеснения като караш задължително колата, трябва с колата да се вдигнати горе. Що? Да не скачат матките в движение. Ой, не мога. Ви кога направихте, бе? Тук що? Преди да ти се обадя. Сега зареждаш догоре резервуара и само градско. Да те видят навсякъде. Да, чай не мога. Аз толкова ми е странно да я виждам в друг свят. От колко време имаш? Както от 16 годишен. Добре. Тоест 4 години. 4-5 години. Да. Нормално трансформацията е много голяма, за да свикнеш толкова бързо. Много ми е странно. Хубавото е, че цветът ти е познат, все пак имаш кола с този цвят. Да, и двете заедно в момента ще са... Направо не мога да повярвам. Аз сега искам да браво с джантите, защото се излагам така с тия джанти, трябва да са по-яките джанти. Ако питаш мен и една антенка, трябва да сложиш на преден десен калник. Защото няма ли? Ще правиш липа и джантите, поне направи всичко. Това е. Няма какво друго да ти кажа. Аз съм без думи. Да си я караш със здраве. И без аварийно, че после ние трябва да я правим. Ти ми изкара къла, брат. Значи в момента, в който ми даде 3 микрофонче, си кол. Аз тук бързам, знаеш как карах тук, самаката тук само чака. Тук сега сигурно боята ми е паднала, сега той сигурно чу какъв този бръмбър, дет ми докара тук, дет му пада боята и аз я взимай. Мислех, че ти ще ми кажеш. Така и аз я взимай този бръмбър, не мога го полирам, пада му боята, падат му калниците. Сега някой да лъжа, че на места падаше, боята падаше, но сме се погрижили за това, преди да ти се обади. Знам си бръмбъра. Много е як, така че... И сега наистина прилича на бръмбър. Не съм се усмихвал така от много време. Дай сега мой ред да снимам, сега. Спри камерата.